И здравейте хора, аз съм Христос. Днеска ще игра малко Frogger 2. Това е много яка игра, изчиглете от замунданете. Само за няколко мегабайта. За малко мегабайта, спокойно. Тя сега ми зарежда, ти ще ви зарежда и на вас. Много лесно се тегли, за 5-6 секунди се изтегла. Инсталацията е ден, тя е за 5-6 секунди. И изтеглянето е за толкова. Сега трябва да натискате и тя, че да ви стане по-яко. Там ви пиши на английски какво да правите. Трябва да вземате жабите, те са важни. Иначе нивото ви няма да можете да го мините. Ако искате, пробайте, не знам. Няма май да стане. И това е първото ниво. Това даже не е ниво беше, а това беше тренировка. Това беше тренировка, хора. Ей, това вече започва нивата. Много е хубаво, когато е гели. Синята беперуда е за бързина, хора. Вземай тя. Ще ставите много бързи. Пак ако искате, дейте. Чакай да дали съм забрал някакъв пара. Ох, не! Да, гръмнах. Хора, това беше трагично. Трагично. Беше гадно. Оу, да. Това е лесно. О, не хайде, бързо, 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 хора! О, ес, спасих са. О, здрачи. Ау. Дойде в корема ми. Това е вече втората жаба, те са много полезни, трябва да. Има едно яко ниво, дето телевизорите вървят. Ще стигнем и до него, хора, спокойно. Много е яко направо ниво, то има 3 етажа. Най-яко е. Много е яко, хора, наистина. Я наистина. Много е яко ниво. Просто е супер. Това има много жаби. Същото. Много жаби. Да. Разбира се, че е много жаби. Много жаби ще има. На мен ми останаха две хора. Лилавата и червената. На мен те ми останаха. Те тук са виждат. Сега ще вземем лилавата, хора. Тя е по-яка. Има и по-хубава от лилавата. Тя не е само тя. Има по-хубави от нея. О не, най-лесното. О не, най-лесното. Това е много лесно. О, ес. Сега ще си взема парите и един живот. О, мага, как падна. А, пак е лесно. Пак е, пак ще го минем, е лесничко е. Сега бързо да убим пеперудата. Ей, каква е пеперуда? Тя не е важна пеперуда. И лавата е важна, тя е за живот. Това са моите жаби. Всички ще ви излезете. Минах го за 2 минути и 30 секунди. О не, трето ниво. Най-деца зато няма ниво. Първо ще започнем от трудните... трудните такива заскачани. Дела на да, дети изобщо не знам даже как се казват. О не, хайде, о яс. Тука можете така да направим. Не цикайте два пъти Enter, за да скачате. С Space не става, с Enter става повече. О не, разбиха ме на две. Не на две, а на повече даже ме разбиха, хора. Това е много, много страшно и трагично. Разбиха ме на две уния птички. Аз ще им дам на тях нещо. Изненада, ама тук не мога да удрям. Ако можех само да удрям, не знам какво ще да стане. С тях. На играта говоря, хора, аз много не съм силен на истинския живот. О, ес. Най-лесното. Най-лесното, хора. Лесно! Че не е честно, толкова е лесно, че даже не е честно. Хора, лилавата е за пеперуда, е за такова за живот, а пак синята е за бързина. Има и жълта, ама добра и за какво беше. О, синята за жаба. Няма да се проваля, хора, разбрахте ли ме? Няма да се проваля. И ви не се проваляйте. Можете, не се предавайте. Тук може би са трябва да поборите ми. Хайде бе. Как ще го мина? Бързо, много бързо. Хора, трябва бързо.
Не знаю, излязох ти личи топки, ти изчезнаха у нея боулинг топки. Ой, я ще успя, ще успя, ще успя! Хора, успя, успя, успя! Ама забравих един живот. Поне имам медал. Yes, я имам медал и отключих един рунд. О, yes, минал го за една минута, 51 секунди и 60 стотни. О, не, това не по, има електричество. Тук, когато слезете на змията, ми дайте. Има мишки! Гадост! Много е гадно! А, поне знам откъде ходят. Ей, тя черти, че ходят в печах мишките. Да. О, мага! Как мога е точно в водата? И тя е зелена вода! Да не, мишките да но не пият от там. Дали пият мишките от нея вода? Не знам. Те лайша паднат също, те не могат. Ма някой им взема в кофа и налива, защото те могат да направят нещо на човека. О, да! Има си една пеперуда, yes, бе. О, мога! Не! Където има токси, трябва да съм там. О, е, здрасти, лова пеперутка. О, не, как не взех парата, съм лут! Не взех парата. Една пара, какво е това? У, долу има такива. Как ни пада ни, бе? Тук май трябваше да има апара 5. Да. Опа, взех си я. Нидей минава, бе, аз съм по-важен от тука. Аз съм по-важен. Аз не съм мишка като вас, аз съм жаба. Жабите са по-важни от мишките. Нали така, бе, хора? Оставете в коментарите, че жабите са по-важни от мишките. Това е по-яко. О, мага. О, мага. О, не. О, не. Трябва да... Не. О, шет. О, ес. О, не. Това си паяк. Ще го скъсам. Трябва да го убия. Точно така. О, не. О, ес. О, мага. О, мага. О, мага. Добре. Така е по-лек. Аре, бе. Трябва да успея. О, е, взех си парата. Сега. Yes. О, не, мостът се чупи. Как ще успя сега? А, той дойде. Пак дойде. О, не. Тук има един такъв гаден звук. На мен много не ми харесва, но знам, аз пак да ви хареса. Трябва да стъпите деца двечки. И се се едно, може, ама ще е. О, е, сега. Ама нямам медал, трябва да забера 25 пари, не 23. О, поле го минах за 2 минути 40. 2 минути 41 секунди и 50 секунди. О, мага! Пак ли съм с лилавата? Не честно, тя е много слаба. Той не може много да играе даже. О, ес. О, ес. О, да, ще взема апарата. О, не. Това е 5 левел, май беше хората. О, не, бе, как? Как? Как, бе? Как ги успя? Това не е вярно. Как не успя? О, сега ще успя. Ес. Не можеш да ме смачкаш, не можеш. Аз съм краля на купона, не можеш. Не можеш, аз съм момиче. Момичетата не са смачкват. Ако ме смачкаш, не знам какво ще стане. О, не. О, ес! Не беше лесно. Сега, о, не, пак кравите! А, тия крави какви са тук сега? Нямат хубаво лице. Първи трябва да се претат. О, зеския! Ама я умрях. Е, какво означава, че взел съм пеперудата и съм умрял? Това не е честно. Как взех я умрях точно? Трябваше да я взема и първо да я умра, тогава да я взема. Така е по-честно. Какви са тя гуглешки, да не са много? А, умразя, когато... Има! За какво се хвърлям във водата? Много съм лут. Хвърлям се във водата.
ОС за двух роботов. И Максов за двух роботов. Жабитель, могут ли напугать? Скажи мне. ОС. Вот только. ОС. О, не. О, да. Вот тут есть ОС. О, не, не, два, ну, ветерну. А тут не стопать, има... Не трябва да скачаш там, има огън. Сега са президента вам към тях. О, не! Как стана така? Останаха ми три живота ли? Не е възможно! Не е честно, останаха ми три живота. А, как бе? Съм настана вече два. Не е вярно. Заспачва спя. Няма само... Аз да не съм такъв, чубан. В кой ми остана ми един живот, хора? Как ще спея? О, не. Трябва да ги взема. Няма да се предам. О, няма да се предам. О, ес. Не, не, умря. О, не, гейм овър стана сега. Трябва много да започвам нивото. О, да. Трета карта, четвърта бог. Без ли беше, не знам. Пофари, бе, не искам пак отново. Бях стигнал точно до финиш линията почти. И трябва сега точно да умра. Защо така става? Не знам защо те става, ама така да трябваш да остане. Ама аз не исках така да остане. О, ес, сега. Трябва до целия момента. О, ес, успях. Она. Точно така е, точно така. Съм най-мощния. О, не! Загина. О, ес, бе! Нищо не ми стана, не. Само един път. И кравите, пак да не стане като втория път. Да умра и да взема пеперудата, емем да умра. Какво означава това? Да взема пеперудата или да не умра, или първо да умра. После да взема пеперудата. А, не вече стана. Сега поне не умрях. А в тях гуголечки новите. Се квартиранчи. О, да. Все хора, трябва да успя. Ще успя, да. Точно така. Ще поработя по плана. О, този път няма да се предам. Мои сте бубулешки. Няма да ми направите нищо. А, какви сте ви, че да ми правите тук някакви неща? О, сетих се как ще стане. Ето. Беше лесно. И да пипнете пеперудата, вместо да ядете, пак става. Може да не ядете, просто пипнете. О, ес. О, да, успях! Дървените трупчета! О, не! Това са колчета! Колове! О, реве! О, не, скъсах се както ма скъсаха на трети левел с птицата, дед ма скъса. О, не. О, колко бублечки има така е! Едно, две, три, четири. Аре, аз обървам се. Аре, аз съм първи. Следайте ма водача си. О, много колчета. Новите! Не! Не! О, не! Хора, ще направим една почивка за малко. Ще направим една почивка и ще продължим. Сега ще продължим след една почивка. И хора, беше една кратка пауза. Съм... Просто искаха. Нещо не искаха от мене. О, не. Не се. Ще успея. О, ес! О, ес! Бързо тук новите ги няма. О, не, има един кенг. Кенг. О, ес! Мина го, има медал даже, хора. О, да. Спечелих още едно място. О, не, за 3 минути 44 секунди 60 стотни. О, не! Маймуната дед пуска някакви ябълки! Аз вече ги знам наизуст как ги пуска. Тук, другия край и средата. Аз ще взема парите, ще се жертва. Искам медал. Много да е як медал, ами искам. Няма тук да съм да си сидя без медали. Искам да имам медали.
нахал само три живота. Оле. Реши хори са, бе. Оле, бе! Стигнах и умрях. Стигнах и умрях. Не е честно. Да започна отново. Сега няма да се продам. Пак умрях. О, ес. Аре, бе, стига умирам. Много умирам, значи. Ако ми остане на един живот, пак ще трябва да започна отново. Са няма да умра. Няма да умра този път. Бе, да. Как умрях? Трябва да всичко отново. С един живот аз не мога да живя. О, ес, ес, този път успявам. Добре, първа стъпка е изпълнена. Те са три стъпки. Първа стъпка е изпълнена. Започвам с втора. Yes, стана трета стъпка сам. Пускай тука, бе. О, не. Как? За Бога, как се случи това? И как умирам? Не е честно. Къде ще пусна сега, бе, маймун? Здрасти, маймун. Чао. Как? Пак трябва да започвам от много хора. Много малко животи останаха ни. Сега ще спирам. Това път няма да се проваля. Казах да не пуска средата, той точно там пуска. Този път успях, бе! Няма вече да слушам някакви маймунски звуци. Колко пъти се пробвах? О, здрасти. Чао. О, блин, там не стигна. О, ес. О, ес, този път ще успея. О, ес, ще успея. От тук отново се започна. Давай. Сега хора трябва да взема тези пари. Yes, точно така. За малко хора ще дам едно нещо на мой приятел. Дръж. Продължаваме. Yes. О, не. Парата. Забравих я. Не, честно, не искам я. Нова е яка. О, кенгурото, какво правиш? Чакай малко, че има так нещо. И хора, продължавам. Много хора ме питат нещо. Значи сестра ми, мой приятел, майка ми, баща ми още не ми е казал. Остана и той да ми каже нещо. О, хора, трябва сега да направя парзалка. О, да, парзалка на един крак. Това е много яко. Не е много скучно. Опа, не свърши. Точно така шанс. Арви, много си бавен, тя заминаха, пак той още се бави като някакъв, да ни казвам сега. Виж колко се бавиш. Виж, че те минават за нула време, пак ти още се бави. Арви, къде си, много си бавен, виж са. Виж са колко си бавен съм. Лайкай. Не честно, много си бавен, не мога нищо да направя с тебе. И да можех да те ударя.
İşte işte saniye belli. Kupon. Ne sigara? Ne sigara? Oh yes. Ay sen bak Stevi babni kurukçu babas. Usta atka. Ah çok acı çıksa. Rey krokodil iyi duvay. Evet. Ты что, мать бутат? Нет! Не могу бутать я. Не могу бутать я, казах. Моля ви, моля ви. Пройти шишку с вас. Добро, не мазло. О, не, не. Не могу докос, я чекот, но докос не шагу набья. А ты завтра можешь. О, не. Не могу докос, я каза. О, не, можешь четыре пары накали. А, тут она. Не можешь. Следната. И за 3 минути 38 секунди и 30 стопни. Мравки! Ну, ги мразя! Но са мравките, но мравки. О, не, има царица! Има царица мравка! Има царица! А, тя поне по-бавно от малките. По-бавна си! Е, много си боцкаш там. Само боцкаш, надей. Много си бавно. Айде, ма, сега едва. Как отиваш? А ви колко сте, бе? Абе, колко хора, колко мравки сте ви, така? Как? Колко царици имате ви, бе, хора? А, е, спасих се, най-после съм със зелената жаба и поне намерих. О, кекс, кекс, искам, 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 кекс, много е вкусен. О, е, о, аре, бе, много си бана. Колко царици ви наистина имате, бе, мравка? Ма ако 10-20 царици. О, не. Имат някой ти е хубот. Айде, айде. Ай, прискочвам в тримата. Аз съм повежен. Аз ви си мравки, аз съм жаба. Хайде, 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 хайде! Как стана той? Сейчас почу успя. Как? Стана вижиш, бе! Умрях. Game over. Аз точно започна. Няма да се предам. Не често. Как му убиват? Арде, мравки малки. Не можете да ме набите. Май не можете нещо, е. Май сега. Май ще се назържите. Хора, наистина, ви колко царици имате. Е, за що ви казвам хора, когато не сте хора, ви сте мравки? Дами и господа, не говоря на вас. О, не. О, как? Направим дебил и гръмнах. Как жабите гърмят от мравки? Да не са големи врагове жабите срещу мравките. Май са големи. Арве, много са дебели мравките и мънички. Май едно е ухапала кралицата ви. О, ес, много яко се чува. Звучи вкусно. Когато го чувам, звучи вкусно. О, че не да взема жълтото, че да започна. Да. О, ес. О, ес. Чакайте малко, че ме викат. Отбе. Дай бързо този път. Няма вече пари. Тук стигнах и умрях от тея с хубот. О, ес. Е, що са две? Бяха една? Не е честно. Хайде, хайде по-бързо. Няма да ви чакам аз тук по години. Как? Стига, стига, стига! Как пак ти остана един живот, е, хора? Как ти един живот не остана? Как? Как стана тази работа? Един живот. А! О, е! Ай, чао. Коя си ти, ой? Ти да не си краля, ой? Не си краля, а? Кога ще кажеш? Мисля, че си краля. Да, краля си. Тук има едни тупки.
O da otkradmak da. Böyle seçim swagger'ı li vardı donu satmıştı. Oh yes, bu sen nasıl? Sen çok kolay nail etsin. İma kırak oga. Dena, dena, dena lesin. Nam gün ayrıs. Sosya görüşten sonra. Ama da. Oh, da da zaman etti. Bu tutan. Oh, ne? Sosta. Ne çıkan ama payı. Да. Продолжим. За 3 минуты минов не вот. 3 секунды и 60 стопни. Вулкан! Как можно чего два? Изгурикса. Я честно могу сказать, гурик. Воган. Мразя вога. Оу, есть. Садка шамина. O ne? Bari izgazsa iskam da skoça var bir tek. Ama izgazsa. Tüy sana da saput pali. Ay ay. Tüy pünemi size zapağı beni kuga. Eee, izbeğe kaçır. Of, tüpü rıdajıma. Of. Как посмех да го направят тази глупост. Как стана? Много лесно ще го направят раз. Айде ти. О, да. Беше лесно. Сега. Ще направя нещо. О, ес. Тука ще мина. Така ще направя. Ето така. Няма остави тука. О, ес. Най-после ще скоча. Много извън земно! А как? Я могу бороться оборно. Ой, взял второй этаж обратно. Как вы сатези? Не, честно. Куга не устала, джинжи, вот сам бука, бичи. Как стана така? Ох, малень. Могу стана трудно. Хора, всичко за този клип и бай. Бай.